Здравейте, приятели! Днес съм в китайския магазин и познайте какво ще си купувам. Ногти, разбира се! Ето ги, всичките ногти! Изкуствени са, разбира се. Да, днес ще си купувам ногти и след това ще ги показвам на тати как си ги слагам, защото малко трудно се слагат. Добре, нека да си избирам ногти. Ще си ги избереме. Аз обичам такива с лепил, обаче обичам и такива да има лепил. Днеска няма да си купувам детски, а ще си купувам такива за по-големи. Знам, че има едни... Чакай да ги взема. Едни такива, където тук си мушкаш пръста и си ги мериш дали ще ти отиват. Мен този не ми харесват. Аз просто ви давам пример. Обаче преди да си избера първия чифт ногти, абонирайте се за канала, харесайте видеото и напишете коментар дали и вие си слагате ногти и дали ви харесват моите ногти, които аз съм си избрала. Добре, сега. Аз много ме кефат такива. Сега тези не ми харесват, обаче много ме кефат. Много са ми розови. Я да видим. Те пък гледай, само такива са зареждали. Такива, където се слагат такива прозрачни, къде трябва да си ги лакираш. О, тук има много яки. Тези са много хубави. И са 3D на розичка. Я чакай да ви обърна камерата направо. Сега не ми харесват. Отзаде също има някакви. Ето тук. Отзаде! Не знам дали се вижда. Ето тези. Добре. Сега. О, тези са много... О, има бели! Жълти да не са бели. Сега ги видя. Тук може да си лакираш пръста. Какво е това? Не знам. Добре, хайде да ги махна тия. Ще ги сложа долу. Сега тези не ми харесват. Другите много са гадни. Не ми харесват. Ако си взема такива по-дълги и им сложа лепило, пък ще стане. Защото някои имат лепило. Да. Тези са много гадни. Не знам кой би си ги сложил. О, ето тук има. О, тези са сигурно ще ги взема. Много са хубави. На мен много ми харесват. Така са. Добре, тези ми харесват. Взимаме си. Ще взема няколко чифта, примерно 3. Може би. Тук само един цвят ли са всичките? Добре, един цвят. Я да видим. О, ето тук има някакви. Къде пак си мериш пръста. Ох, чакай да ги фана. Ето. Тези са хубави. Те да знам. Ще си ги взема. А дали имат лепил? Мисля, че имат. Не знам. Продават лепил! Има лепил! Продават лепил! Ей! Взимам си няколко. Ето го! Нали не е такова, е такава с стикърчета. О, взимам си задължително. Чакай, ще си взема още. Опа. Така. Имат лепило! Така че мога да взимам каквито си искам ногти, защото имат лепило. Ей! Окей. Сега. Ще си взема... Може да си взема такива. Където са такива, може би. Защото те си траят. И мога да си слагам лепило после. Но по-добре си взема такива, защото аз не харесвам. О, и тук има. Те са различни. На леопард. Чакай сега да видим отзаде дали има. Мисля, че са същите. Да. Добре, ще си взема и ето тези. Много ми харесват. Ще ги сложа на земята, после ще ги взема. Аз 3 ли си взех? Да. Айде още един ще си взема и стига толкова. Последния, който ще си взема, ще е ето... О, има червени. Тези може би. Тези много ми харесват. Добре. Мисля, че са това. И ще си взема едни детски. Такива.
За да ако нещо се ядосвам, защото някой път се ядосвам, ако се ядосвам да си взема. Ето тези може би ще си взема. На някакво зайче, не знам дали се вижда. Ето към зайче. Това сладолед ли са? Ма тези май нямат лепила, аз съм ги пробвала, мисля, че. Да, те нямат лепило. И, добре, тези ногти си взех. Сега обаче как да ги фана? Колко чифта си взех? 1, 2, 3, 4. 4 плюс малките са 5. Добре. Тези ногти си взех и лепило. Добре, сега отиваме към каста да си ги взема. Добре, видях и гъбички. И ще си взема и гъбички, не само ногти. Сега... Я да видим кои гъбички да си взема. Ето ги всичките гъбички, само да обърна. Много са. Много са гъбичките. Добре, сега... тук има някакви. Тези са хубави. Ами... Ой, тук има... Ма те са много малко. А, не са, има 4. Гъбички или бюти блендери, така им казвам. Такива сини ще си взема. И... Тук има ли такива, където са да си потупваш? Тези това какво е? Пак е гъбичка. Бюти блендър де. Винаги се бъркам. Ами, мисля, че няма обаче. О, има такова за масаж. Така да си го правиш. Тук има на лапички, ти са много сладки. Ами, добре. Ами, мисля, че тези гъбички ще си взема. А малки дали има? Има, ето ги. Ти не са ли много малки? О, ето тези ще си взема, много са хубави. Има макарон. Видях ги, ето ги, ето ги, ето ги, ето ги, ето ги. Ох, чакай да ги оставим тук на земята пак. Всичко на земята се оставя, разбира се. Вижте колко са много. Ма са прекалено малки. Опа, бутнах ги. А тук отзаде какво? Тук има мистериозна ли? Добре, това със сигурност го взимаме. Няма как. Има мистериозна. Айде ще си вземеме. Така от всички да си имаме. От всичките. Май това са гъбичките. Това си взех. Добре, айде вече наистина към касата. Добре, излезахме от магазина, взех си нещата и сега отивам към вкъщи, за да покажа на тати как си слагам ногтите. Хълт съм просто. Вече съм вкъщи и сега ще си слагам ногтите и ще ги показвам на тати, обаче първо ще ги оценявам и след това ще видим с тати дали оценките са ни еднакви и дали вкуса ни е еднакъв. Сега, първите ногти, които ще слагам, са ето тези. Тези кафявите, където така се ги избирах. Ще ги слагам и ще си взема едно пакетче с такова лепило. Само да ги отворим. А те имат ли лепило? Те имат лепило. Нищо. Ще си имам резервно такова. Ето го. Ето ги ногтите. Ето да ги видите. Така. И другите. И ето тук отгоре имат като по-червено, като френски. Не знам дали се вижда. Имат като френски маникюр. Добре, сега нека да си ги слагаме. Ще вземем от това, където е отвореното. Ето го. И едно тук се отлепя. Само да го отлепа. Ето го. Това не ни трябва. Махаме го. И взимаме един нокът. Гледаме кой ще ни стане. Примерно на мен този ми става. Е този.
на палеца и аз взимам първото лепило, ето това, първото, отлепям го и го слагам на нокътя. Слагам го. Знам, че се слага и на пръста, ама аз така го правя. И сега слагаме на всички други и чакаме малко, нали, да се залепи. Така. И чакаме сега да се залепи. И през това време ще сложим и на другите. Примерно сега ето този нокът ми става на мене. И взимам ето този, за да ми стане. Изпуснах го. Ето го на крака ми. Добре, слагаме го. Ето. Не знам дали се вижда. Така. И си ги слагаме тук. Сега ще направим само на едната ръка и после и на другата. Това не ми става. Ето това. Не, това не ми става. А това. Ето това става. Ето този нокът ми става на средния. И взимаме лепило. И го слагаме на нокътя. Ето така. И сега за кой е този? Това дали ще стане? Ето този става. Ето този става на безименния. Пак взимаме лепило. И си го слагаме ето тук. Но не го сложих правилно. И сега трябва пак. Добре. И последно котрето. Тук два ли са? Те са били два. Виж как се залепили. Ето какви лепихки. Това е на котрето. Сега взимаме стикер за котрето. Те са по 12 нокътя, защото има резервни. И това е. Сега, колко са? 5 са. Добре. Взимаме нокътя за палеца. Отлепяме го. Ето го букучето. Защото така се отлепят. Ето тук. И си го слагаме, къде да го сложим? Ето тук. Сега го слагаме на пръст, на нокътя. Ще ви ги покажа после всичките накрая. Оле, много яко стана! И виж колко са дълги! Вау! Добре. Този тук ли беше? Или тук? Ето този беше тук. Добре, сега. Отлепяме пак букучето. Те малко трудно се залепят и отлепят. Ма нищо. Слагаме. Чуйте как тропа. Много яко. Ето го. Добре. Сега слагаме на средния. Малко трудно сега с ногтите ще ги отлепим, ама нищо. По принцип трябваше всичките да ги сложа първо, ама беше вече нищо. Така. Ето така. Тези са готови. Много са яки. Като и имат някакви такива, като квадратчета са много яки. И сега взимаме другия. Той е за безименния. Слагаме го. Опа! Перфектно. Така, тази ръка много бързо стана. Това е за първи път. Много яко. Добре, сега. Взимаме на другата ръка ногтите. Ето ги. Не знам дали се вижда. Ето ги тук.
взимаме такова за палеца. Тук. Този става на моя палец. И взимаме лепилцето. И взимаме ето това голямото. То е за палеца. Попасва ли? Пасва, ей! Добре. Сега пак го оставяме тук. После взимаме за показалеца. Те са еднакви, така че не е нужно да ги мера. Взимаме лепило. Къде го фърлих? Ето го. Пау. Ето, залепих го. Я да видим сега. Този ли беше? Където ми ставаше? Не. По-голяма. То кой е по-голям? Ето този. Така, взимаме този. Пак взимаме лепилото. Аз взимам този с третото лепило. Това третото. И си го слагаме на нокътя. Готов. Ето го. Да фокусирай го. Готов. Сега. Още два. Опа. Сега този обаче не става и те не са по истинския размер. А този? Добре, този става. Сега. Взимаме... къде отиде лепилото? Ето, аз правя така на другите ногти и взимам го така. Добре. Сега, как да го фана? Фанах. Наобратно. Ще да го сложа отгоре. Добре, и последното котре. Ето го. Котрето. Айде де! Сега взимаме пак лепилото и взимаме за котрето. Има и по-малко, обаче аз взимам малко по-голямото. Не знам защо, защото ми е поред. Хоп. Добре. Сега започваме с палеца. Ето го палеца. Ето така. Опа. Ето го на пръста ми. Бокучето го махаме. И си го слагаме на палеца. Перфект. Сега взимаме този. Този няма да го слагам, защото иначе не мога да ги отлепям. После ще си го сложа. Ето го, отлепих го. Хайде те. Отлепих го. Мисля, че да. Ще го сложа. И ще ги отлепяме се някак. Добре. Сега взимаме за средния. Ето го. Мисля, че вече се е залепил. Хайде. Браво. Така. Залепих го. И предпоследния. Айде, отлепихте половината. Айде сега и другата половина. Айде де. Ето, готово. На пръста ми, махни съде. Така. И последния вече е падна на земята. Сега, къде отиде? Къде отиде, не знам. Нещо, ще си залепа нов. Обаче нямам. Я да видя само... Няма нищо.
Добре, намерих го най-после. Ето го. Малко да си махна косата. Ето така. Така. Сега да го отлепим обаче на бюрото, за да отново да не падне. Хайде, последен си, нали така? Да. Ое, сложих го! Добре, само да махнем кутийката. Добре. Сега. Ето ги! Ногтите много са яки. Чакай, че това е много криво. Много са яки. Ето ги. Сега да си направим снимка с телефона и след това накрая ще ходя да ги показвам на тати. Сега да включим камерата. Хайде де, то с тия ногти ти не можеш да включиш нищо. Сега е така с кокочето. Ето включих я камерата и сега е така ще си направя снимка. Защо буклука ми е на ръката? Хайде, махнах го. Е така ще си направя снимка. Готово. Много са яки. Добре, порадвах им се, така че нека да продължаваме към другите ногти. Сега да дигнем камерата. Другите ногти са ето. Я да видим кой да си избера. Тези не ги видях. Ето тези. Тези са такова. Не знам дали се виждам малко. Е така. Имат и розово, и зелено, и синьо. Ето, много са яки. Чуйте ASMR с тези ногти. Много яко. Добре, обаче сега първо трябва да ги свалим, за да го отворим, защото няма как да го отворим иначе. Сега взимаме кутийката. Чуйте ASMR тук. Така. Сега сваляме ногтите. Обаче нямам ли такова? Нямам ли такава избутвачка? Я да видим в турбичката с нещата ми. Тук чакай да имам една кутийка да я отворя. Намерих! Махам турбичката. Опа. Ето я. Е тази кафявата. Сега да го отворим. Обаче ние забрахме да ги оценим. Аз на тези ногти им давам 9 от 10. Много са яки. Обаче малко по-дългички са, но ми харесват. 9 от 10 са. Много ми харесват. Сега, взимаме тази избутвачка. Хайде, опа, падна, ето я. За да ги взема. За да ги махна от края на това. С ето това малко по-полегналото, не това много острото. Избутваме го. И после вкарваме и по-острото, за да можем да го отлепим. Аз поне така го правя, не знам. Щеше да падне и пак да го търса, но ми дойде на краката. Как да го взема? Ето го взех го. Свалихме първия ногът и съм без ногът на палеца. Ето я кутийката. И го слагаме вътре, за да не се загубят.
Другия път пак да си ги слагам. Така, пак взимаме избутвачката и бутаме другия фраз. Сега другия. Има и пиличка, така че ако си взимате ногти в кутийка, защото аз си взимам в такова пластмасово, ако си взимате въобще, тук имате кърпичка, коя да си почистите ногтите, имате пиличка малка и такава избутвачка в пакетче, сложени. Сега взимаме, опа! И котрето. Готово. Сега къде да сложа обаче котрето? Не знам, ето тук просто го слагам. Ето тук сигурно се слагат. Добре, тази ръка е без ногти, тази е с. Вижте каква огромна разлика. С, без. Много яко. Сега да махнем другата. Аз съм десничарка и много ми е трудно с лявата ръка да правя нещо на дясната. Примерно, като си изрязвам ногтите на ръцете и като режа на дясната ми ръка ногтите и ми е много трудно. Обаче успявам, нали? По-бавничко и става. Защо така се залепят? Гледай, това даже се обърна. Че не иска да седи. Добре. Сега взимаме средния. Той пък как е залепен, той не може да го избутаме. Гледай го. Опа, избутах го. Слагаме го тук. Безимения. Хайде. И котрето го слагаме на място. Той лесно се маха. Добре. И прибираме. Сега имам един резервен нокът, защото тук не са 12, а са 11. Не знам защо. Как се затваря сега това? Добре, няма да го затварям. Сега следваме ето тези ногти. Отваряме ги. Опа, малко скъсах. Ето, примерно, сега аз съм си взела в кутийка ногти. И отзад имам същото пакетче със същата избутвачка. Обаче няма да го отварям, защото си имам. И да. Сега ще ви покажа ногтите. Ето тук. Не знам дали се виждат, ето така. Много яко. Пак ще им слагаме лепило и така. Сега, тези обаче нямат лепило. Но ние сме подготвени и имаме сигурно 20 пакетчета с лепило. Сега, отваряме го. Опа. Така. Ето го пакетчето. Те даже имат... Тук са 2, 6, 7, 8, 9, 10, тук са 12. И тук са 12. И е така, като ги свиеш и можеш да ги скъсаш и да станат малко такова. Обаче аз го отлепям цялото и става много голямо. Това е букук. Махаме го. Сега. Ето ги ногтите. И взимаме отново. Те пак са 12. О, тези много хубаво седат. Ето ги. Много са яки. Взимаме първата лепка и я слагаме на нокътя. Ето така. Готов. Обаче сега ще пробваме друга тактика и то втората тактика. Залепяме го и после после си го отлепяме и веднага го слагаме. Малко ще е трудничко, ма ще стане, мисля, че по-бързо. Не знам. Сега. Ето го, това е много хубаво. Не знам, що казвам винаги сега.
И на слънцето блестят, имат някакъв блясък, не знам дали се вижда. Но няма нищо. Сега, ето го, това е за показалица, защото ми става. Взимаме... Оле, това е измама. Те един са пропуснали да го сложат ето тук. Ето тук, където ви го показвам. По средата. Не знам дали се вижда. Не знам. Те са прозрачни и нищо не се вижда. Аз направо да вам ги намирам. Да се почеша. Сега. Опа, защо го слагам на пръста и аз не знам. Сега. Този е готов и отлепяме. Отлепяме. Пау! Браво! Сега, обаче това много такова го сложих, така че малко ще го свием. И ау. Го слагаме. Вау! Много яко. Сега този ми става, нали така? Да. Ето го, лепилото. Махни се кутийка. Така. Взимаме четвъртата лепка, понеже третата я няма. Не знам къде е. Сега слагаме я. Оп. Пау! Падна на където не трябва. Слагаме го. Хоп! Сложихме го. Има вече 3 нокътя. Взимаме четвъртия нокът. И взимаме лепките. И взимаме петата лепка. Така. Оп. Готово. Чуйте на телефона и ми ASMR само снимката. Чакайте. Много яко. Сега последния нокът слагаме на лявата ръка. Ето. На лявата последния нокът. Сега. Ето. Опа, ще да го изпусна пак и няма да го намирам повече. Защото едва го намерих. Изпуснах го! Гледай сега къде отиде. Намерих го. Ето го. Чакай да го взема. Къде отиде, бе? Те са прозрачни. Само да го взема. Взех го! Добре. Сега тръгваме за стола напред и само на бюрото ми правя. Добре, че не изпуснах лепката, че нямаше пък хептен да не я намеря. Махаме буклука и слагаме ръката. Едната ръка е готова. Започваме с другата ръка. Много яко. Сега. Чуйте. Вау! Хайде пак. Вау! Опа! Взимаме стикера тук в ръката ми. Хоп, слагаме го. Забравих, че на другата ръка трябва. Хоп! Ето
го. Не знам дали се вижда и е така като правя. Те прозрачни ли са? Не са. Има малко блясък, обаче няма да се вижда на камера. Ето. Не знам. Пау. Сега взимаме втората лепка. Залепи се на ногтя. Хайде. Някой път са ми много изпотени ръцете, защото много си ги места и са ми така свити. И много са ми изпотени и едва ги отлепям. Те ми се хлъзгат. Така. Сега. Кой нокът? Трети нокът. Вау. Къде отиде лепките? Къде отидоха лепките? Ето ги. Ох, телефона ми се обаща. После ще вдигна. Ето този нокът. Слагаме го. На средния. О, точно става, не съм го мерила. Вау! Те значи звънат и не спират. Трябва до края. Сега взимаме коя лепка, вече не знам. Опа! Ще да падне, обаче пада на бюрото. Много трудно се отлепят с ногтите и ми се изпотиха ръцете. Сега слагаме на безименния. Тази беше много хубава лепка. Вау! Сега взимаме последния нокът, трето. Не знам вече за кой път казвам. Вау! Паднаха ми лепките, обаче сега ще ги взема с крака, вместо да се навеждам. Всеки да си дръпна стола напред. Ох, много ми е топло. О, не. Верно ли падна на земята? То лепката. Нищо, взимаме друга лепка. Къде отидаха? Последната лепка. Последната лепка от стикерчетата, нали? От картончето. Хайде, готово! Йей! Махаме го. Махна го. И слагаме го на ръцете и съм готова. Сега. Ето. Само да, още малко. Готово. Ето ги ногтите. Много са яки, така да ви ги покажа. Сега ще направим пак с телефона снимка. И ето така я правим. Същото пак така с ръката. Готов! Много са яки! Сега ще чуем ASMR на кутийката отново. О! Те са имали стикери. Нищо. Чуйте сега. Вау! Сега имаме една тук кутийка и да чуем ASMR на нея. Добре.
това са ногтите. Порадвах им се и на тях. И пак ги връщаме в картончето. Има още 2 резервни. Много са яки. Няма да ги дърпаме. Взимаме отново нашия помощник. Хоп. Хайде, спокойно, махай се. Оле, не, стиксото ми остана на пръста. Не, махна се. Слагаме го пак тук. Няма да ги подрежам много добре, защото... този се махна много лесно. Ето ги подреждам ги тук. Оп. И сега и този. Оп, готова! Слагаме го. Взимаме този. И котрето, разбира се, много лесно се маха. Този се махна лесно. Добре. Но този трудно. Взимаме избутвачката. Така. Готово. Сега и този пръст. Ще да падне. Готово. Вече съм без ногти. Добре, прибираме ги в кутийката. Така. Много топло ми стана. Сега, тази кутийка ми е празна. Взимаме ето тези ногти, които са детски. Ето ги. Те са на някакво зайче, мисля, че да. И това не знам какво. Защо са залепили 3D на най-хубавия нокът? Ужас. Ето ги. Много са яки. Вау! Те, между другото, мисля, че... скъса кутийката, нищо. Мисля, че не трябва да им слагам лепило. И те си имат лепило. Мисля, че така е. Да, имат си лепило. Ето ги. Много са яки на някакви зайчета. Те са по-такива малки, не са за големи. Вижте само, искам само да ви покажа колко много такива стикери съм взела за лепене. Да си имам. Да. Сега този нокът просто си го слагаме. Не знам как се слага. Значи картинката към мен ли трябва да е или към вас? Не знам. Аз я слагам към мен, за да си ги виждам. Този на другия пръст. Този тук. Не, този няма да го слагам, защото е много голям. Падна на стола. Не на земята. Тези нямат достатъчно лепило и не се лепат много. Хайде, изваждай се. Не, тези не трябваше да ги взимам от китайския. Които са доста китайски. Те падат, те не се залепат. Те падат. Трета. Слагаме го. Хайде, котре. Извади се. Това са ногтите. Сега ще ви ги покажа. Ето ги ногтите. Само секунда, камерата много се обърна. Ето ги. Сега сложиш си на едната ръка
Тя е готова и после ще сложа на другата, защото не знам. Сега не ми се слага много на едната. И нека да направим снимка на тати с едната ръка. Само секунда да включим камерата. Ето я. Пак правим снимка. Чинкс. Няма да слагам на другата, защото няма как, защото много не ми се слага вече. Обаче ще сложа този. Те ще ги сложа. Ето ги. Сега да дръпнем камерата надолу. Секундичка. Ето ги. Ето, тази ръка няма, но нищо. Ето, тази е готова. Много хубава, харесва ми. Сега взимаме кутийката и ги прибираме обратно. А и те няма другите да ми станат на мен, защото са много големи. И няма да ми станат. Сега, аз тези ги оценявам. 7 от 10. Така. Да го прибера обаче как? Ето. Готов. И последните ногти пак сложа само на едната ръка. Ето ги последните ногти. Червени. Падна! Не! Хоп! Вау! Оле, много са яки. Имат и бляскаво. Вау! О, те са много яки. Ето го единия. А втория е ето този. Ето го. Много е як. Много са яки. Добре. Ще сложа на тази ръка. Защо всичко пада на земята? Чуйте сега. Фърлих го на горното шкафче на бюрото. Не. Добре, взимаме на палеца. Ето го първото. Има много резервни. Има сигурно 20 резервни. Опа! Всичко пада! Защо? I want you blue, alright, I want you kitchen for the purple. Хоп. Махаме. Така се виждам с какъв маникюр, като порасна, ще ми отива. Така. Мисля, че много добре става. Вижте го! Просто уникален! Уникален! Браво на който го измислил. Така. Има 20 маникюра, които не знам кой е моя размер. Мисля, че този е моя. О, има такъв! Не, ще сложа такъв. Много ми е топло. Не заради пуснатата коса, а заради стаята ми, защото е много топло. Не! Значи, толкова е топло, че нямате една представа колко е топло. Аз какво изкарах, бе? То това по-голямо от мене. Гледай го какво е огромно. Леле. Ай, това. Обърках. Всичко пада. Ох, много ми е топло. Не знам, оплаквам ви се, не знам защо. Вау! Вау!
Много се радвам. Но в същото време има много топло. Що са сложили два наведнъж? И един е по-червен от другия. Този ми се залепи. Значи е този. Тук. Стикерите. Вече взимаме трета лепка. Не пета. Те букучета, значи само ми се залепят за ръцете. Аз направо не мога. Толкова много ми се залепят, че едвам ги отлепям. От мен. Така, сега. Защо само ме сърби? А вчера си измих косата. Не знам. Браво! Трето и последно. Само пея. Готова съм. Най-после съм готова. Ето ги. Така, тази няма какво да направя. Не ми се слага повече. Много са яки. Мале, тези са ми много хубави. И смърна кутийката. Много е яко! Това са ми нокторозачките. Сега, тук имаме на балон пърнен с ориз. Чуйте сега. Много яко. Добре, тези ги оценявам. 10 от 10. Нека да им направим снимка. И ги оценявам просто 10 от 10. Толкова ми харесват, че много направо... Вижте колко са яки. На мен много ми харесват и според мен много ми отиват. Не с този аутфит. Време е да ги сваляме. Хоп. Ау. Хоп. Ау. Хоп. Ау. Хоп. Ау. Хоп. Хоп. Сега да ги затворим с кутийката. Ето я. И ги прибираме в пакетчето. Тези на зайчето веднагически отиват в кофе за буклук, защото толкова са негодни, че са ужасни. Сега, тези ги слагаме тук, защото са буклучета. Това и това. Това са ногтите. И след малко отивам при тати да ми го покажа, да му покажа снимките и да видим дали оценките са ни еднакви или са ни различни. По вкуса, нали? Сега да си припомним. Аз моите първите ги оцених 9 от 10. Вторите, демек, тези, не, зайчето бяха, да, оценявах ги 5 от 10. Тези ги оцених, колко беше? 7 от 10. А тези са 10 от 10. А тези, какво бяха? 8 ли бяха? Тези май бяха 8, а тези бяха 7. Не знам, вече не помня. Но няма нищо. Отивам при тати, след малко да ми го покажа и до скоро, след малко се връщаме. Чао за сега! Сега вече съм с тати. Здравейте! И сега ще оценяваме ногтите от 1 до 5. 1 ще е най-гадните ногти, нали? А 5 ще са най-хубавите ногти. Той тати не разбира от ногти и ще видим. Не е сигурно, може да разбирам. Може пък да са ни еднакви мненията. Еднакви мненията, може. Даже може
хората, които ни гледат, твоите последователи. Дайте да напишат в коментарите. Да, кой според вас е най-хубавия, кои според вас са най-хубавите ногти? От 1 до 5, ще ги видите на дисплея, на екрана по-скоро. И вече станахме 1000 последователя. Да. До другата година, до това време, колко трябва да сме? 100 000. Да, 100 000. Така че последвайте ни и се радваме, че ни харесват нещата, които правиме. По-скоро Андрея нещата, които прави. Аз съм само помощник. Я да видим сега ногтите. Така. Добре. Значи първо да ги наименоваме. Тези червените с цветето ще ги кръстиме червени. Червени, да. Добре, значи за по-лесно. Червени Да. ногти. Вторите са Бели, може бели. би. Да. Бели ногти. Розови ногти. Розови ногти. Тези са зелените. Зелени ногти. И последните Кафяви. Кафяви. Да, Добре. Да не ми гледаш какво пише. няма. Така да ги погледна още веднъж. И пишеме първо кои. С кои започваме? С най-хубавите или с най-лошите? Ми с най-лошите. Добре. Айде, пиши. Сега вторите. Така, аз най-лошите за мен си ги написах. И аз. Добре. След това избрали кои да са? Да, аз съм си избрала. Добре, и аз. Добре. Сега Следващите аз съм си ги избрала вече. останаха тези трите. Да. А, Значи останаха червените, червените, зелените, бели. Не знам кои са останали при тебе. зелените, да. Не ми казвай. Ти си избираш кои. Аз ги гледам. Сега е номер 3. Добре. Готова ли си да напишем номер 4? Да. Добре. И 5 остана и 5 написах. Вие готови ли сте? Сложете на пауза видеото и може да напишете в коментара кой е вашия фаворит за ногтите. Аз Добре. съм готова. Започваме. Да. Значи, ето ги моите, които съм написал. Това са моите. Може да не ми разчитате, защото пише бързо. Трябваше да се постаря малко повече. Това са моите. Добре, да сравняваме. Да. Значи, първи, най-лоши. За тебе кои са? За мен са зелените. Не! Кои са за тебе? Розовите. Розовите. Добре. Да. Така, вторите за мене, най-лошите, нали, номер 2, Да. са кафявите. Не, Белите. бели. Добре. Да видим как аз съм ги подредил. Третите са червените. Не! Зелените. Зелени. Добре. Едно. Така, четвърти. Кои са? При мен са розовите. Кафявите. Кафяви, добре. Така, и най-добрите, кои останаха? Червените. Червените, а за мен са белите. Така. Всичко си объркал, Всичко съм тати. объркал, нямаме никакви съответствия. Така че може да напишете в коментарите на кой избора ви харесва повече. Моите или на Андрея. Да видим какво ще Да. кажат хората. Може пък да се окаже Можете. моите да са по-правилните. Да. Значи моите са зелени, най-лоши. След това две кафяви.
3 червени, 4 розови и 5 бели. А твоите кои Моите са? са 1 розови, 2 бели, 3 зелени, 4 кафяви и 5 червени. Супер, значи това е правилната комбинация. Аз съм мъж, мъжете не носят ногти и би трябвало твоите да са по-правилните. Да. Добре. Да видим дали ще им харесало видеото. Да. Ако им харесало, може да се абонират. Не може. Задължително трябва да се абонират. Искам банката. Защото скоро ще има и някакви продукти, които може да си поръчат. Ще имаш сайт с различни тениски и различни артикули. Така че очаквайте съвсем скоро още много нови неща. Да. Добре. Какво ще им кажем за чао? Чао за сега и ще се видим в другото видео. Чао! Чао!